Хайде да обсъдим историческата клюка. В тази част ще разлеем чая за най-великият руски автор Фьодор Достоевски и жената зад него Ана Сниткина и по-късно Достоевска. И трябва да призная, плаках докато четох историята им. Срещат се, когато тя е само на 20, а той на 44, също така е вдовец, бивш затворник, гений и пред провал, а тя е стенографка, нека да му помогне с романа Играчът на рулетка. В този момент Достоевски е под изключително голям натиск, тъй като има договор, според който трябва да предаде ръкописа в изключително кратък срок, иначе рискува да загуби правата върху бъдещите си произведения. Добре, че не сте мъж, казал и той след първия им кратък разговор. Защо? Попитала тя. Защото един мъж вероятно би започнал да пие. Тя не спала цяла нощ, преговаряйки имената на героите от книгите му, но си тръгнала оттам с не особено приятно първо впечатление. Въпреки това обаче чувственото й сърце успяло да проникне през повърхността и да опознае в дълбочина неговото. Така двамата завършват ръкописа за 26 дни, спасявайки кариерата му, но това не е единственото положително, което излиза от тяхното сътрудничество, тъй като не след дълго се женят. Искам просто да чуете как и предлага. Разказва историята на хипотетичен роман за възрастен художник, който се влюбва в млада жена, като й казва: представете си, че този художник бях аз, че аз ви признавах любовта си и ви молех да бъдете моя съпруга. Кажете, какво бихте ми отговорили? Бих ви казала, че ви обичам и ще ви обичам, докато съм жива. Не всичко обаче е цветя и рози и след като се женят, веднага започват да се сблъскват с трудности. И тук става въпрос за хазартната зависимост на Достоевски, дълговете му, епилепсията му, доведеният му син, който не приема Ана, както и останалата част от семейството му не я приемат, и загубата на 2 от децата им. Всичко това вместо да отчужди съпругите, обаче заздравява връзката им още повече. Как Ана Достоевска спасява техния брак и кариерата на съпруга си. Важно е да отбележим разликата между Толстой, например, който притежава семейно богатство, и Достоевски, за който писането не е просто хоби, а е единствен начин да изкарва прехраната си. Ана се заема с кредитори, които го преследват, предпазвайки го от тези тревоги, също така преписва ръкописите, организира работата, занимава се с издателите и по-късно с издаването на книгите му. Правилно чухте.